И какво искаш? Как искаш да тръгна? Вчера бях по друг начин. Съжалявам. Моята приятелка така иска да се обличам, така иска да бъда. И в момента бързам така, че въобще не ме гледай. Какво ме гледаш? Утре ще обещавам, че ще съм по друг начин. Добре. Добре. И на нея казах, и на тебе ти казвам. Няма как да се промена. Обичам я, така ще хода. Разберете се двамата и повече не ме занимайте. Ого! Здравей, бебче! Как съм? Взимах си очилата и шапката. Навън има ли слънце? Студено ли е много? Как си? Облечен ли съм добре? Как ти изглеждам? Добре. Добре, бебче. Добре. Извинявай. Извинявай. Извинявай, че те карах да чакаш толкова. Слезни долу. Ето ти ключа. Ето ти ключа. Слезни долу. Чакаме в колата. Сега ще дойдем. Леле, мале. Не мога да се забера с тия хора. Започвам да се обличам бързо, защото ме чака в колата. Шапки, каски, какво ли направя за нея? Какво ли направя за нея? Не с това яки сега. Тя път това яки не го харесва. Чакай. Кои яки да взема? Мамо? Да, махнах я. С кое яки да хода?